Здравейте, приятели на Alejandro Label. Ще ви представим новият авторски коктейл. Той е с името Abaco. Не случайно сме избрали това име. Името идва от един много красив и екзотичен остров, Карибски остров. Той се казва Abaco. И не случайно коктейлът, вкусът и цветът на самия коктейл ще напомня за красотата на този остров. Съставките са около 40 мл ром Бакарди. Продукти на бол ще използваме мелан, около 15 мл. Главният вкус на този коктейл, вкусът, който ще остава, ще е пъпеш, 15 мл трипъл сек, сладък сироп, с който ще се опитаме да унесим вкусовете, шнапс кокос, около 15 мл, продукти на Monin Lime Cordial, около 10 мл. Тук ще използваме два сока по равни части, 100 мл от сока на нас и 100 мл сок портокал. Добре се съчетават с ром и с другите съставки. В висока чаша хайло с лед. Изливаме всички съставки, след което шейкваме, ще охладим. Охлаждаме добре. Чашата, която ще използваме за коктейлата Abaco, ще е Poco Grande. Изливаме съставките, първо течността и след което изливаме и целият лед. Коктейлът трябва да е много студен. Пускаме леда и позволяваме също така и пяната да попадне. Горната част на коктейлът, водата, който ще направим, се състои от продукти на Monin синьо керасо, сода. Използваме газировката на содата, след което ще добавим малко алкохол, за да може да задържим синята част кюрасото горе на коктейла, като флот. Един слайс резенче портокал за окраса ще използваме. Разбъркваме хубаво кюрасото, алкохол и содата. Първо сламките и така започваме да изливаме флота леко. Първо ще добавим малко ром, използваме бакарди, изливаме леко върху леда и виждате как синята част с помощта на содата и алкохол изтеглят пяната и се образува флот. Това е нашето предложение. Коктейлът Abaco от Alejandro Label. Пролетния ни коктейл. Съставките Бакарди ром, Monin Lime Cordial, Monin синьо керасо, трипъл сек, мелан на болс, продуктите на болс, шнапс кокос, сода и пак ром за флота, горната част. Това е коктейлът Abaco, карибското изкушение, специално за вас от нас, от Alejandro Label. Насладете се!